Здравейте, дами! Днеска ще ви покажа рано сутринта как може да подобрите своя овал на лицето и да се радвате на него хубав, елегантен овал. И след 40, и след 50, и след 60, та защо не и по-нагоре. А той се оправя с добра стойка. Много пренебрегван момент от нашата красота и здраве. Показвам. Започвайте с мен. Аз обичам да го правя седнала, поне докато се разсъни. Ръцете успоредни, разтягане с разтягане на шията. Да усетите тук напрежението. 7 пъти с напрежение и в ръцете, така между другото работим и за крилцата отдолу. Но идеята в момента е нашата шия и ъгъла на младостта. Няколко пъти така разтваряме. След това хванете ръцете с преплетени пръсти отзад. И пак 7 пъти максимално. Шията е нагоре, изпъната ръце. Максимално колкото ви е възможно. Нагоре като отиват, издъхвайте. Издъхвайте поетия въздух. Важното е амплитудата, т.е. да сте напрегнати, да сте изправени, изпънати. Изпъната шия и ръцете назад. Най-добре мотивиращо е да го правите с мен, за да не отлагате. Всеки ден отлагане е в ваш ущърб. След което почваме с хванати ръце в лактите назад. Максимално изпънат гръб. Задържаме. Почивка. Назад. Задържаме. Почивка. И така 7 пъти. Ще ви издам една малка тайна. При вдигане ръцете нагоре, задръжте дъха и преглътнете. След което изпускате въздух. Добре е този въздух да бъде през ноздрите, не през устата, защото именно през ноздрите дишането отделяме въглеродния двуокис, който всъщност съдържа малко и от нашите излишни мазнинки. И така. 7 пъти. Преглъщане. Издишване с стягане на корема. Издърпваме назад. Издишваме. Стягане на корема. Другото, което е успоредни ръце пред гърди и пак лактите назад, брадичката нагоре. Лактите назад, брадичката нагоре. 7 пъти. И за днеска стига толкова.